Векове наред колода Татаро от 78 карти е била използвана за разкриване на скритите истини. Но днес всеки от нас би могъл да използва древното им познание. За това добре дошли в курса по Таро на Джон Бънинг с книгата Ръководство по Таро. Тук ще научите как сами да използвате картите Таро, а също ще разберете по-добре себе си, използвайки своите вътрешни ресурси. Книгата съдържа 19 урока, които започват с основните принципи за работа с картите и постепенно преминават към по-сложните понятия и концепции за напреднали. А освен описание на картите, книгата предлага разширени принципи на тълкуване и множество упражнения, с които да затвърдите всичко научено. Ръководство по Таро е изключително интересна и много полезна книга, подходяща за всеки готов да открие доказано работещ метод за неосъществения си потенциал.